Здравейте, приятели, аз съм Ани. Добре дошли в новото ми видео. Както виждате, вече излезе Minecraft 1.18. Около 2-3 месеца след 1.17, което си наистина доста бързичко. Затова аз реших да започна една поредица, която ще се постара да изпълнявам всяка седмица. Тоест, да качвам видео всяка седмица на Minecraft 1.18. Тази версия ще ни очарова с огромната генерация на света. Ще има по-големи пещери, ще има по-големи планини, ще има повече руди на едно място и още много други нови неща. Аз викам да влизаме в играта и да започваме. Играта започна да зарежда и всеки момент ще успея да вляза в нея. Еха! Първото нещо, което ми забелязват очите, е, че началното меню е променено и даже веднага виждам, това е направо като в реалния живот. Колкото по-високо се издигаш в планините, става студено, леда и снега няма да се намира само в ледените байоми, а ще го има и в нормалните. Тук е някакво селце. Ето вече съм и в място, в което се създава света и мисля да го кръста 1.18 YouTube. Е така. Да го различавам от другите ми светове. Това, което виждам, че е променено, е ето тук описанието на Survival. Да търсим ресурси, да крафтваме, да вземаме левели, живот и глад. Това не знам дали го преведох както трябва. Добре, готов съм. Натискам Create World. И всеки момент ще влезем в истинската игра. Така, вече съм вътре. Зареди ми тук. И изглежда интересно. Видеокарта веднага почна да бръмчи там долу. Тук има един байом, два байома, три байома. Това не го бях виждал до сега, явно е нещо от новата версия. Когато вече има съпорт към шейдери, аз веднага ще си сложа, за да се направи играта още малко по-реалистична. Добре, дърветата изглеждат малко по-странно от преди. Предполагам защо. Добре, ще си направя един крафтинг тейбъл, ето така. Пръчки малко. Съжалявам, ако ми чувате мишката, но за момента е така. Микрофонът ми е малко по-обикновен. Създавам една кирка, ето така, и директно отивам да копая камък. Няма да правя други предмети от дърво, директно от камък ще ги направя. Добре, изкопах едно количество камък, сега ще си направя основните неща. Get it can upgrade. Гледам и ачивментите, защото в доста версии се променят и ачивментите. Така, сега ще ми трябва храна, предполагам. Затова ще потърся малко храна в ето този Oak Biome. И вече виждам. И така, приятели, вече събрах доста голямо количество храна. Сега ще се изпеча мъничко. Ще започна с това. И докато се пече, ще събера малко дърво. Докато чакам пекането, ще си направя и е така едно легло. Само момент да не го объркам, че не съм много точен с правенето на легла. Хапвам малко, защото се запасих с доста голямо количество храна. И уха, равин. Тък му ще кажа, започвам да експлорвам и веднага се появи равин. Сега внимателно. О, колко е голяма пещера, голям равин. Приятели, искам ли се да взема малко желязо? Там виждам едно желязо. Но не ми се иска да умирам още в началото. Така че не знам дали има такава възможност да не умирам. Този равин е огромен. Само че мен ме е страх да не взема да умра от някой скелет. Ох! Чувам някакви неща, ама не съм много сигурен. Копър, не знам дали ми трябва. Пишете долу в коментарите дали ми трябва копър, защото не съм много сигурен за какво ще го използвам това копър, макар че имам вече 32. Добре, намерих още малко желязо от последния път, колкото видяхте, че имам. И вече забелязвам, че става нощ, което означава, че ще трябва да направим първата си нощувка. За момента нямам къща, но ще си направя в някои от последващите епизоди, защото сега в момента е само експлорване. Ще спя, защото ме е страх, че може някой зомби да ми нападне.
Sweet Dreams. Добре, вече е ден. Освен да продължавам да експлувам. И ще се включа отново, ако намеря нещо интересно. Имам чувство, че тук сме някакъв остров и буквално няма нищо. О, хубаво въглеща, найс. Интересни дупки има тука. Паяк. О, това не е интересно. Той паяк е малко плашещ. Оле! Чакайте! Ох, така. Добре, ланшот на го. А, сега се сетих, че е хубаво да се изпека желязото, което имам, понеже вече имам и въглища. Защото то ще ме предпазва от чудовище, нали, като си направя брони вече. Колко за колко? Взимам желязото, което се е изпекло и ще си направя първо малко брони. Правя си панталонки и сега една брадвичка. Също ще направя един щит. Слагаме броните. И също ще си направя една кирка. Вече официално играя в Minecraft 1.18. Забравяй да кажа, че целта на тази поредица е да убием дракона. Пак след това вече, ако все още ми се играе, ще продължа да си строя някакви неща. Първо град може да направя. Всякакви такива неща само на survival. Без креатив и без читове. Надявам се. Също докато съм се сетил, искам да пишете долу в коментарите, ако все още не сте копава. Трябва ли ми като руда за нещо? И ако да, за какво? Добре, предполагам, че всичко ми се изпекло, затова си взимам ето тези неща и продължавам да експлорвам, за да видя дали все пак ще намеря нещо до края на този епизод. А, да, забравя се направя кофа, нещо много важно да мога да кучвам. Какво има там? What? Някакво островче ли? А, просто трева. Село! Добре, хора, намерих село. Този остров не е самотен. На този остров няма нищо хубаво. Може би ще трябва да преплуваме океана. Но ще го направим в следващият епизод на Minecraft 1.18. Благодаря, че гледахте. Ако не сте се абонирали, все още може да го направите, като натиснете червеното бутонче, за да стане сиво и да си включите камбанката, за да не изпуснете следващият епизод и още много други, които ни очакват. Аз бях Яни. Чао, чао. И до скоро.